Ти не си видяла за кога ще го? Те Таня и тази записани ли са? Само ти ли ма? Добре, тогава. Айде, ходим там на парзалката. Заедно на Парзалката. Там ходим на така че се напомня, че ще има там сега се стъпчили на мама, да там хора да ходят. Къде си, ма? Що? Кой е сега, ма? Ама аз съм сега в парка с малко, ще прибирам, защото не съм чувствала в свеки. Мама, добре ли ми се, да не да остава там? Чакай! Ама не, вече си се падна отдолу, едната падна. Айде нагоре. Айде. Не на там. Шайни на лошо пак. Дай си такава солетка, ако искаш. И си взема ли? Ако хочеш ли вземаш една минерална воденка? Добре. Тя как се бъде да седа? Не знам. Това е твърда. Не искаш ли, Ани? Ще се помогаш ли? Не. Ти ще умреш покрай мен. Не, мен ми е много хубаво. Ради, една усмивка хубава ще направиш ли? Ей, тук. Я се обърни и хубаво се усмихни. Ради. Я си покажи нослето тук. Обърни се и ми покажи нослето. Нослето. Дади. Между другото, не да я видео майка направи, защото остават още 10 минути, докато запълните неща. То просто си маха едната карта и такова. На телефона. Там е става така.
Ради. Да мускаме, ако не ще да мускаме. Защо плачеш? Кажи заповядай. Защо плачеш? Помислиш, че останеш. Но нали ти казах, че идвам, прати Леля. Не плачи. Виж малкото момчето, дето си играехте оная вечер, колко е послушно. Пък ти плачеш, бабо. Ще бе Ради. Виж, че се съвсем момчето. Няма Пини водичка. Баба изпрати Леля и идвам при тебе. Аз помислих, че падна. Няма така да плачеш. Не бе, мама, ти тя не хапа, аз ще му взема тук, като мисли за Ще вземеш? А? Няма. Той сега е... Кой плаче, ма? Едно уж голямо момче, пък плаче. Дай да го взема с мен, като плачеш. Ще отидеш ли в тая Леля? А? Качвай се на колелото да го караме до там. Хайде, че каката ще взема, че ревеш, ще останеш така пред. Хайде нататък. Ради. Ради. Направи една усмивка. О, ти искаш оттам директно с теб да дойда. Ами ще видим как ще стане. Никъде му зарязахме камиончетата, бе. Ти с какво ще дойдеш до София? Защото аз също съм с автобус и навръщане да викаш да тръгна с тебе. Добре, може и така да направя. Махни. Добре, може и така да направиш. Ще видиме. Ще се чуеме пак допълнително. Да, добре. Ама ти си сигурна, че си на първи? Добре. Лепка. Ага. Здравей. Мамо, деси момче, толкова вика мамо. Пред тебе? О, не, забрави. Твоите са в къщи. Здравей. Ще се возиш ли, ама? Няма да водя.